Дали от суета или подвеждане по най-модните тенденции, често залагаме на красиви, но неудобни обувки. В повечето случаи красивите обувки не са функционални за ходилата ни, независимо дали е лятна или зимна. Обувката трябва да е с всичките си сводове, стабилна и с фиксиран глезен, за да не се стига до травматични моменти, съветват специалистите. Всички започват с по-летни, по-отворени обувки. Разбираме, че е топло, но всички джапанки, както говорихме, спадрили, плоски сандали. Значи това са неудобни за ходилото. Неудобната обувка е причина и за едно от най-големите поражения за крака, а именно така нареченото издадено кокълче. Каос валгуса и пръст чукчето, които са деформации на пръстите на ходилото, са вече едно следствие от дългогодишно ползване на обувки, които са без свод, без надлъжен, без напречен свод, но такива са, да не кажа 100, ама 99% от дамските обувки са такива. Най-удобната и практична за ходилото обувка се оказва. Значи, маратонката си отговаря на всички, има и напречен, има надлъжен свод, има по-високи маратонки, съответно за по-спортуващите, които фиксират глезена. Има много, които са отворени, със съответно дишащи повърхности, с дишащи подметки, с които е редно да се ходи, за да се пази ходилото. За да избегнем плоскостъпието и отклоненията в правилната походка, специалистите съветват да се направи анализ на походката. Ако има проблем, анализът на походката го установява. За целта се имитира ходене на пътеката в рамките на една минута. От анализа се вижда дали има отклонения в центъра на тежеста или разлика в ляв и десен крак. Стабилност на походката, отклонения в тазобедрената става. Движението, обема от движение във всяка една от ставите, дали има отклонение и тем подобни неща, които са характеристики на походката. Проблемът най-често може да е ставен, мускулен, разлика в дължината на крайниците или просто спад на свода. Всяка една червена зона е зоната с най-голямо натоварване с тежеста на тялото. В случая при вас това се случва добре, в норма, като нещото, което ни притеснява, може би конкретно във вашия случай, е по-широката предноходилна част, ето тук. Това вече ни е един признак за спад на напречния свод. След анализа на походката се изработва индивидуална стелка, която се поставя както в зимна, така и в лятна обувка. Тя не връща падналия свод, но предотвратява развитието на проблемите във времето.